Să știți că-i vezi în Rangeri. Discotanți pe Santana Cardi, bă! Cardi, bă! Това е дискотанц на... Коня Виха! Това е смисъл, Георги! Уважаеми зрители, добре дошли! Мъци, Иоан Петър, Бубето и Стела са днес тук. Айде! Здраве! Аз много се вълнувам за днешното видео, защото... Дома е само ти. Да, ами аз... Значи вие не знаете за какво иде реч и какво се случва в момента. Не знаете защо ви накарах в последния момент да си вземете ризи. Сандев, да не би да си се сгодил, оженил и сега да ми покажеш сватбата или годежа. Не! Ние тримата се оженихме. Преди да започнем с реакцията на това, което сте видели в заглавието, но те все още не знаят, разбира се, дайте палец нагоре, абонирайте се за моя канал и натиснете камбанката, абонирайте се и за канала на Маси, за канала на Яни, и за канала на Стела, и за канала на Бубито, и за канала на Слави Удеклашърс, и за IDBG. И не забравяйте, че това видео достига до вас благодарение на Matchmasters. Matchmasters? Искаш ли да спечелиш iPhone 13? Как ли? Много лесно. Суперяката игра Matchmasters дава тази възможност. Изтегли играта от линка в описанието, участвай в турнира и го спечели. Ако успееш, печелиш iPhone. Играта е супер интересна и мен лично много ме зареби. Изтеглете я от линка в описанието и пробвайте и вие. Със сигурност ще ви хареса. Победителят ще бъде изтеглен в инстаграма на играта Matchmasters Official. Успех на всички! И така, дами и господа, събрали сме се тук, за да реагираме на... Мис Ромка Микрево. Целият интернет се превъртява в това. Йони, ти знаеш ли за какво става въпрос или така? Аз знам, даже те исках аз да реагирам в много канал на това нещо. Ето сега реши. Ама ето ти ме изпревари, така че... Стелче, ти... Нищо само да ти кажа, че той е по принцип 2 часа и половина. Прести си, Сандев го изгледал цялото и е накътнал 15 минути. А то Микрево, чакай, аз не разбирам. Микрево е някакво село. Това е село Микрево, не знам къде се намира всъщност. Няма да е според мен много голям компетишън, поне да беше от цялото. О, значи това е освен конкурс за красота. Или това има шоу програма. Невероятна шоу програма и нямам търпение да я видя. Нещо велико е. Всички, които гледаме в момента, сме гледали в Инстаграм, навсякъде в ТикТок откъси от Мис Ромка Микрево. Аз днес реших да го изгледаме. Аз избрах най-важните моменти. Нека да започваме. Започваме с Радой Студио Full HD. Това е нещо, което мен не ме впечатлява. По принцип са Мутко Full HD и най-различни други имена. Не знам дали е окей да оставиш този телефон в социалните мрежи, защото мога да му... Не, аз ще го мата. Къде мислиш, че го е взел това? Това нещо има почти 200 000 гледания. Ма това е на рождения ми ден. Аз съм на 6 май роден. Чувствай се, поздравей, Йони. А що не си Гошо? Е, това след малко. А защо Красимир е с главна, а Димев е с малко глава? Ами името е важно. Фамилията се е тая. Името му е най-важно. След 2 месеца идва новата Мис Ромка село Микрево. Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. Искам да кажа, че Йони така танцува. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel. Ето го Иоан Петър преди. Това съм аз. Но не е много ли да си, че... Истина има нещо. А, е, Защо всички роми, ето обръщам се и към зрителите, когато примерно танцуват кючеци и обикновено е весело, забавно, защо тялото им ври и кипи, а физиономията е... Винаги са много сериозни. Без емоция и примерно тялото им ври. Те се съсредоточават в това, което правят. Разбираш ли? Това са красавиците, които в края на видеото вече ще... Тая най-отпред много се затрудняваше да ходи се, но защото ако спре ти отзад, че разказат. Не е само тя. Значи това е само началото, само така започва лекичко. Лекичко... Мъци, по-полека. Чакай, че Мъци се разигра тук до мен, започна да кърши. Еси ли чай или изпи, бе? Е, вижте е тука. Ааа, на лайфа? Ааа, на баш, че е на битки и прави стотици лево в интернета. Това е състав.
знам защо. Ум! Луда глава, това са 100. Стои ди ме до Ирака. Това е випа, нали? Това е випа. Това е вип лошата. Те жива. А тази жена после накрая е част от джурито. Мислех, че тя става мис Робка. Не, тя има съдбоносна задача, ще видите. Тук вече откриваме сцената, виждате, и разбира се голям купон до нея. Между другото, на сцената ми прилича, имаше един в България 30 таван дед пращка. И ви пожелавам приятно гледане. Та така изведнъж просто се кътва. Ама то се чу като СМИ, с едно вас тримата. СМИ, ви поздравя, нали така? СМИ, пожелавам приятно гледане. Това е Тодор Живков, честити новата година. Брачет му. И ви пожелавам приятно гледане на нашите танци и забавления. А това не са ли ноти? Аз видите ли как се е притеснил? Той се е разтреперил. Той е много притеснен. Най-вълнуващия момент в живота. Да. Да благодарим на организаторите, без което празника да бъде същия. Но той се разплача. Без което празника да бъде същия. Без което празника да бъде същия. И да благодарим на нашите скъпи гости, Стефан Апостолов. Стеф, чули ме! Все едно гледам Шейки Дъп с Зендая и тази децата на проститутка. Шейки Дъп? Да. Искам да кажа, че от малък е тарикат. Това е само съвсем леково, това е първото представяне. Група Малките пантерки ще ви изпълнят диско танц песента на Аяна Камура Поки. Аяна Камура Поки. Малките пантерки. И по-важното, че диско танц ще ни изпълнят. Вие всъщност виждали ли сте аз как твърквам? Не. Не. Голяма грешка. Ти ме слушате? Да. Просто тая хубава песен, мисля, че си отива на този танц. Бяхна от пръчка при теб да се върна. Да! Тя сега, ако си глътна езика, никой няма да разбере, тя ще продължава да се гърчи. Браво, много хубаво. Как се избиха, кой се пукне право. Следва малките машини. Обаче всичките са малки. Малките пантерки, да. Малките машини. Чакай, после са трите звезди на Пайнера, има време. Те ще ви изпълнят по кючек с песента на Коня Виха. Това е диско танц на... на Коня Виха. Вие слушате DDDJ Ромео. Ох, боже! Let's go! Come on, everybody! Ей, това е да забележите с черно. А я вижте това с жълтото клопо. Да. Да същински звездни рейнджери. Пишете в коментарите кой ви е любим. Мъци седи така, вече се... Гандалф ми вика! Гандалф? Вика ми Трандир. Трите звезди на Пайнера ще ви изпълнят диско танц песента на Марсо, пие ми се! Диско танц, а трите звезди на Пайнера? Трите звезди на Пайнера, песен на Марсо. Ало, преди малко казахме, значи, адорпнете се малко назад, бе хора! Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time. По-важно е момичето вдясно, което е облечено по готин модерен начин, нищо повече не казвам, обърнете внимание. Feel the pain, let the grind, I could change in my mind. Това е най-ниската талия, която някога съм виждал. А се... Казичката! Pick a lane, commit and climb, the only way. Ако това наричаш казичка, виж това. Ако не ги разпознахте, това са Вики, Преслава и Галена. Нали трите звезди на Пайнера? Група Little Mix ще ви покажат диско танц песента на Cardi B.
Карди Б. No face, no case. А, изразвах, защото беше тъпо. Група Малките пантерки ще ви покажат диско танц с песента на Шаго. Ало, ало, слънчице. Тази песен мисля, че подхожда идеално и са жълти слънчица. Покажи се. Малката пантерка, мъци. Защо ви не кара ние да сме официално облечени с ризи за това нещо? Защото накрая има официална церемония. Ние трябва сме готови за миш. Хора, значи един път повторих, втори път. Я моля ви се дръпнете се малко назад. Я всички назад малко един метър. А работе! Абе хора, вие български, разбирате ли? Браво, Йони! Много добре! Диски танц, песента, Джей-Джей! Тук сме на диски танц, Джей-Джей песен! Джей-Джей! Аз съм в момента на сцената, е малко уважение прави. Човека ти прави диски танц! Don't try to stop me, I exist to remember your story! I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory, yeah. Той Йони такъв гръб прилича на една шеф Силвена Роу. Don't want a life that is complacent or possibly boring, yeah. Искате ли ние да си направим един такъв фолклорен ансамбъл и да се казва Малките джуджета, примерно? Може да сте Малките лъвчета. Група Шумникови ще ви представят Кючек с песента на Ристе. Това път е Кючек. Това път е Кючек. Най-накрая от кога чакам един Кючек? Не е диско танц. Вижте тая! А този откъде се пръкна? Ами той просто дойде. Групата Трите звезди на Пайнера ще ви покажат цигански кючек с песента на Ристем. Цигански вече, обаче вече цигански кючек, не? Диско танц. Бяха три звездите на планета, сега станаха пет. Те стават. Размаза ми се погледа. Тя беше по чорапи. Да. Тя толкова беше загряла. Да, по чорапи. Успалила си джабанките. А това е една сказичка. Но вие не виждате ли, че тя сцената е кристално чиста. Аз бих излезнал по чорапи. Естествено. Не, тя, те според мен най-накрая са намерили някакъв ефективен начин публиката да се отдръпне малко назад, като тя излезе по чорапи. Следва група Незабравими, те ще ви изпълнят диско танц на песента Вего Вего. Ето песента Вего Вего за тези, които не знаят коя е. Вего Вего Вего. Група Малките тигрици. Ще бе, те еволюират. И после големите лисици и мъци. Група Малките тигрици ще ви изпълнят диско танц само барабани. Това е диско танц само барабани. Как ви звучи на вас? Какво ще чуете? Диско танц само барабани. Само барабани. Нали само барабани, ама по диско начин? Да. Това ли е само барабани? Как си скръши гръбнака това с розовото? Розовото. Ало, ало, слънчето. Стига сам, бе. Покажи се. Диско танц само барабани. Детство мое реално и вълшебно. Диско танц. Следва Антон Непобедимия. Специално за вас оригинал ще танцува сега. Рицар Антон. Ще играе срещу Тошо Крушата. А, така. Ма как вибрира. Хеликоптер. Хеликоптер. Завършваме с Малките пантерки с Кючека Куфраж. Куфраж. Чакай, че аз съм в шок. Внук ми се жени, внук ми! Така, това като беше... Като той на 20 години! Сега, това, което гледахме до сега, беше частта, която, нали, концерта с танците, диско танците, а сега вече има кратка пиеска, от която съм изрязал доста, защото тя беше доста... Беше прекалено на друго ниво, високо ниво, за да я гледаме. Не за нас. Ще ядеме, ще пиеме тази вечер. А той с цигара в ръката! Значи, само когато на някой внук му се жени, тогава се яде и се пие в това село. Нищо не става от нас. Ще пиеме, ще танцуваме цяла вечер. Ще пиеме, ще ядем. Може и да почина в мир. Може и да почина в мир.
Това е. Може и да почина в мир. Това е голямо. Ми се почи в мир, иначе. Голяма смешка каза тук. На мангалата жени на мамбедаде. Това тук. Това Галин ли е? Галин? Леле, това лове. Бързо прерасвам, защото тук ескалират. Криси! Айде! Започва сега официалната част. Вече искам да видите по какъв официален начин водещата ще обяви журито. Журито да си заеме местата! Елате, жури! Айде, Кристиян Димев! Иляна Велкова да се яви! Това е официално събитие, конкурс. Анита! Елате! А малко се забръчели на... Кефиме как всички пушат на сцената и не ни пука. А той с телефона си цъка. Да. Човека цъка Match Masters. Така ли ми се стори ли тази дъвче ще дъвка? Да, да. Добре, нека да оценим според вас, ето примерно тази, тая болка, колко и давате от 1 до 10? Две. Е. Две и... Как само две, бе? Две и половина. Айде, три заради дъвката. Три. Защото е сигурно дъвка турбо. Три. Айде, три. Сте ли? Те? Не мога да преценя. Половината много ги срам. Те не искат да изобщо да са там. Сега втората е една от фаворитките. Това е Сашка. Не, пет. Пет и половина. Шест, как толкова много, бе? Давам на всички тройки и това е. Оправя. Ето тая по-така не я е срам. Аз искам да се похваля, да използвам този случай, да кажа на всички и на вас, че утре съм на качамак. Всъщност така ми се заказва видеото. Мът си утре на качамак. Баба му. А как наистина ще ти се казва видео? Мът си утре на качамак. Защото баба ми веднъж за ние викам, сряда сме на качамак. И аз ми кричих, че това е най-българското изречение, което тя може да каже. Три и половина, айде, малко по-добре. Четири. А, четири и половина, вие нормални ли сте толкова малко да й давате? Аз даже не видях, че мисля за качамака. Момичетата не са грозни. Да. Някои от роклите на мен ми харесват. Имат много хубави коси. И моите дълги естествено. Заради това оценката от тройка я променям на 6. 10, да. На тази 10? Е. Не, аре не 10, защото си имам фаворитка. 9. 6. 7 ми давам. Не, аз ще дам 5. Браво, Йони! 6! Дами и господа, 6-ти номер, която е една също от големите фаворитки, пък не се знае. Ще я видим. Да, обаче роклята не ми харесва, тя е... Сега не е по-голяма. Аз също мисля, че роклята не е окей. Плюс всеки това... се разпростира според чергата си. Да. Плюс това, знаете ли, не погледна към публиката, гледаше... Напротив. Погледна и даже е така замахна. Е, да, ме е така замахна. И гледаше... Не, едно вие сте нищо. Не, бе, не е. Тая е сладка. Смирена. Тази е високо декултето. Тя даже излиза до средата на сцена, дори не отива додолу. Да. Е, страх е, защото публиката ще разкъса, толкова сочна. Три. Аз бих и дал 4, защото все пак има коса. 4. Опа! Та е много трътлист. Така пишна жена. Нали, това не е лошо, ако си мопс. Или алф. Както казва черешката на тортата, 6 делено на 2, 3. 4. Еми добре, аз давам 5. Тя се затруднява да ходи. Колко е ведра, вижте. Ема ведра, ама тя гледаше надолу през цялото време. Как бе? Към публиката гледаш? Не, тя публиката е долу. Беше като сърна. Аз си давам 5. 10! 10! Ти дава шестици на всичките са. 10 за нея. Ти бърнем дай, тройки после ще си сега на нея 10. 10. Абе, какво даваш? Там?
А това беше толкова засрамен, че започна да се смее вече. Ама защото баща и каза, излизай, излизай! И тя няма избор. И прави, ооо, добре, Девет! Едно и дам, защото тя много несериозно го прие. Не, не, не. Аз си давам 10. На 10. Тя наистина не знае, все пак е там. Ти мъци колко делено на колко? Ами аз казвам 3. Добре. По 2. Делено на 2. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with the knife in the back. I'm a swing home run. А? Тук? Добър позинг. Как? На тази, защото не се живее. С тем, че ти пак се придържа към шестицата или към десетката или към тройката? Абе тя всичко се дава по-рабо. А дай към тройките. Черешката на торт. Аз ще участвам скоро в канала на Йони, но когато събере малко повече нали средства да ме покани тогава. Е, сега пускаме DMS-а и аз ще продам минискуса, за да плата на Сандев да участвам. Но ще участвам, ето. А, здесь има една такава песен, минискус. Минискус. Паркинсон, Паркинсон. Ти си като Паркинсон. Красиви! Красиви са всички! Красиви! Красиви лис! Аплодирайте ги! Честит празник на всички роми! Едерлезе! Така ли беше? Журито иска всяка една да си каже имената. Аз те ги сдам. Забри. Кога да се подпиша? Чакай, внимай! Ще започнем от първи номер. Започваме! Как се казваш? Хабиби. Сашка. Тя много се засрами, като каза Мария. Това беше 30 секунди слава. Сашка. Ей, избърках си името, бе! Защото съм Георги! Мария! Всеки ден ги сменят имена! Всеки ден ги сменят имена! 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 Не чува! Севдалина! Филипина! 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 Наталия! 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 Майя! Ани! Е, ако няма Сара... Сара? Не може бе... Сара, не може без Сара. Значи така се казваше подела на прабаба ми. Аз съм бил на 4 години. Аплодирайте ги още един път! Тука сега е важен момент. Ето показват две. А може да дигат ръка да кажат верни отговор. Сега нашия човек прави е така и всички изведнъж почнаха да викат номер 6. Е, вече са подкупени кибабчета, кифтета. Може ли тишина? Журито се много затрудни. Всички момичета са много хубави, да ги аплодираме! Хора, 22 и 22 на 22 февруари 2022 година. Подаръците са най-важни, естествено. Стоп! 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 Така се окрутява. Стоп! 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 Това в селото тя е знака стоп, така работи. Никъде ви кола стоп! Преди малко всички отпред викаха и така номер 2, а сега правят номер 2. Да. Тишина! Второ! Второ място! Второ място! Второ! Второ място! Второ място! Няма да повтар... Номер 6, Наталия! А те освиркват водещата, защото номер 6 е на второ място, тя номер 6 трябва да е на първо място. Да, и виж, че е тук и нашия човек, всичките, да. И ето сега изкачат. Иван не е разбрал обаче. Да, да. А той отива за щатата, го видя. А той кой дига ръката? Ще го каза така интонация, ти не да го видя. А, не, за той го говоря. Аз съм отишъл. Не трябваше да имаше Георгиов ден! Не трябваше да имаше Георгиов! А, това е на Георгиов ден? Не трябваше да имаше. Не трябваше да имаше Георгиов ден. Иво! Кой място ще печели? Кой е на първо место? Номер 6! И сега всички вадат вилите и факлите от тях в местото. Номер 6! Какво печели? Нищо! Нищо! Титул? Номер 6! Излизайте надолу!
На първо място, номер 6! Първо място, номер 6! Е, брат, ако гледаш това видео себе, ти правиш, защото си обстояваш своето. Бил се до зърно, човек. А разтига сега скандали! Така, айде, слизайте! Решихме! Номер 2 и номер 2 си остава. За първо място. Номер 2 или номер 6? Не разбрах. Важното е, че и двете са красиви като... Сълза и двете! На публиката Наталия, на журито Сашка. Вече има две награди изведнъж. Просто забрави да ни кажеш в началото. И това е! Беше, що беше! И аз ке ти крада враната коня. Кепиен, това беше аутрото. За очаквах там да казвам микрофона. И не забравяйте да се абонирате за нашето село. Еми, изтеглете си Матчмастър. Изтеглете си Матчмастър, защото е много яка игра. Ще става матч тук. То стана достатъчен матч. Благодаря ви, че гледахте това невероятно незабравимо видео. И трябваше да имаше Гергьов ден, нали? И Гергьов ден трябваше да има, трябваше това е най-важното, да сме живи и здрави, да бъдем добри хора. И трябваше да наредете палец нагоре, и трябваше да се абонирате за каналите ми. Мъкни му овца. Мъкнете овци! И пожелаваме лека вечер! Айде! Айде!